Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Туристическият сезон в изпитание. Има ли ефект от мерките за подкрепа? Говори Румен Драганов, председател на Института за анализи и оценки в туризма. Знаци и заявки в навечерието на предизборната кампания. Анализ на политолозите Антоний Гълъбов и Първан Симеонов. Първият ни гост е Румен Драганов, директор на Института по оценки и анализи туризма. Здравейте! Добър вечер! Коя е думата, с която можем да опишем най-адекватно ситуацията в момента в туризма? Устойчивост. Така ли? Защото аз чух апокалипсис и то от хора, от бранша. Значи, интересното, което е, че това, което, ако ме пита, коя е най-важната дума, за която и ние сме изненадени, защото ние артикулирахме устойчивост много дълго време. Дори и стратегията ни за развитие на туризма е казана за устойчиво развитие на туризма, без да влагаме в тази дума нещо съществено. Но направихме един анализ в края на миналата година с нашите докторанти в Унибит и изкарахме точно, че сега се проявява тази дума устойчивост, тъй като малките къщи за гости, семейните хотели, малките корпоративни хотели, бално-спа и уелнеса, всичко, което е стъпило на български туризъм, работи на макс. И сега, в събота и неделя... Защото впечатлението, което се създава, е малко по-различно. Опитайте се да намерите места, да ги цитирам ли, кои са балнеокурортите около София. Може би да ни правим реклама, да не правиме. Опитайте се да намерите места и ще видите, защото ние спазваме все пак и 50% намалена заетост. Точно феномена, който ние трябва да развиваме и да изваждаме на поуки от това, което се случва, каква форма на туризъм да развиваме, така че да постигнем устойчивост, която да не дебалансира системата тогава, когато се получават такива събития. Добре, хайде тогава, понеже казахте думата поука, веднага ще се хвана за това. Големия, главния извод, който към момента вие сте си направили. За това как върви сезона зимния към момента. Основната главна поука, да. тя е в три направления. И тя се случи след като сега видяхме, че различни организации се обединяват в туризма. И това са изводите, които са по оценка на миналото. Пълна катастрофа в управлението на предишния министър на туризма, който не можа да създаде единство в бранша, който провали туроператорската и туристическата агентска дейност и видяхме, че хората не можаха да си получат парите от ваучери, който не можа да направи перспектива как да се справя туризма в криза. По отношение на сегашното състояние, който е втория ешелон, така да се каже. Това е, че има мерки, те сработиха, но са недостатъчни. Така че всяко следващо правителство има да доплаща, ако иска туризма да не стигне до някаква фактическа смърт. И третото нещо е какво трябва да направим в бъдещето и на вашия въпрос какво става в лятото. Ние очакваме някъде в края на месец март, 23-24 март, ние вече да видим отприщването на това, което ще се случи в лятото. Ние ще повторим един силен сезон, който ще има и силно международно участие. Той ще стартира от средата на месец юни, но фактически от началото на юли, първата 10-дневка на юли, ние ще видим неговия ефект и върха ще бъде през месеците август и септември. Когато на първия въпрос аз казах думата апокалипсис, а вие казахте устойчивост, аз тази дума не съм си измислила, съм я чувала в интервюта по медиите от хора, които са от бранша, хотелери и ресторантьори. Имате ли към момента някаква представа, данни за това колко процента от базата е заета и за какъв спад все пак се говори? Имам пълна представа. Както ви казах, ние в Унибит правим непрекъснати наблюдения, наблюдаваме какво е състоянието на онлайн продажбите. И мога да ви кажа, че от 17328 легла, които са на разположение за такъв период пред предходна година, който може да се използва за сравнение, към момента отворени са примерно за великденските празници около 4200. Това, което към момента е за върха на летния сезон, е около 8600. А сега зимния как върви? Сега зимния сезон върви с порядъка на около 2000-2800 места за настаняване, които работят. Но ние в края на седмицата, в края на всяка седмица, ние имаме около 130 000 пътувания. Тоест това изпразване на София и натоварване на магистралите, вие може да го видите в тези числа. Тоест говорим за някакъв тип, как да кажа, уикендов туризъм. Да.
много силен уикендов туризъм. И той се наблюдава и по зимните курорти, защото ние през зимата нямаме само зима, планина и сноуборд, както ви казах, бално спа, посещение при близки родини и приятели. Вчера имах една среща с министър Марияна Николова, която много интересно иска да направи консолидиран баланс за приходите от туризма. И точно там говорихме именно това да се види, че този туризъм, който е посещение при близки роднини и приятели, нещо, което ни съветва Световната организация по туризъм да го наблюдаваме, е нещо, което създава работни места и подобрява местните икономики. Добре, след като спа туризма в момента, акцентът е главно върху него. Нали така правилно съм ви разбрала? И зимният туризъм, но не само ски и сноуборд. Вие може да видите ни хора с ансузи, които се разхождат без да карат ски. И между другото, това е феномена. На разходка в планината. Това на разходка в планината, да, виждаме, планината е пълна. Значи, когато става въпрос за планината, такъв народ, какъвто сега има в планината, и това може да видите не само на Витоша, това може да видите навсякъде. Да, пълни ли, как да кажа, държавната хазна? Да. Значи, когато казваме туризма създава работни места и подобрява местни икономики, това, което ние не го броиме. Българите... Не, имам предвид разходката в планината. Бягството от града, от това да не си стоиш вкъщи. Вие казахте, че това се наблюдава сериозна тенденция. Ще ви кажа как. За да отидете в планината на тази разходка, вие трябва да заредите бензин. Вие трябва да купите продукти. Всичко това подобрява местните икономики. Тоест, когато Световната организация ни казва, наблюдавайте хората, които отиват при близки роднини и приятели, те изкарват парите в големия град и ги харчат малкото населено място. Те една вафла да си купят, подобряват местната икономика. И затова насърчават тези пътувания, за да могат хората по места да получават повече пари. Ето, този туризъм създава работни места в отдалечени райони, в малки населени места, но той създава работни места и в центъра на града, където други икономики не могат да създадат бизнес. Има ли специални политики, които управляващите в тази посока да развиват? Или това просто се развива единствено и само заради хората и заради ситуацията, в която се намираме? Ма незабавно. Вижте, има политика, да речеме, в спа туризма, която се води. Ето сега ще ви кажа една политика, така наречената крос-реклама. Тоест Варна да се рекламира във Видин, Видин да се рекламира във Варна, или Елена да се рекламира във Варна, Варна да се рекламира в Елена, тъй като варненци обичат да отиват в Балкана през лятото. Тоест, тук не е някаква централизирана реклама, елате всички в София, а как различните общини да започнат да си обменят информация, да започнат да си гостуват. Ние имаме приятелски градове навсякъде по света, а тук в България кои са приятелските градове и как ние обменяме вие при нас, ние при вас. Ето, преди малко идвам от една среща с новоочредената кооперация на екскурзоводите. Оказа се една много сполучлива форма, тъй като бях в Централния съвет на трудово-производителните кооперации и там с председател обсъдихме различните форми, които могат екскурзоводите да направят, за да имат пари. Те в момента са най-ударени, нали? Най-ударени, но могат да купат микробуси, има редица форми. С какво ще ги купат тия микробуси? Те трябва да оцеляват. С средства, които са 80 000 лева по програма, която има, ако искат да вземат такива микробуси за хора в неравностойно положение. Веднага могат да вземат тези апарати, които се слагат в ушите, когато водача е някъде на 10-20 метра от вас, вие да чувате точно какво говори за храма или за някаква забележителност. И те могат да се произвеждат от тези кооперации. И става въпрос за 10 000 бройки. Става въпрос Българският туристически съюз да възложи на тези екскурзоводи безплатни беседи по 100 национални туристически обекта. Става въпрос за 3 000 беседи. И затова има осигурени средства. 3 милиона и 100 000 от Министерството на икономиката и Министерството на туризма. Има ли тази гъвкавост, която очевидно е необходима в този пример, който сега ни давате с екскурзоводите? Наблюдава ли се тази гъвкавост в бранш? Откакто е пострадал сериозно от COVID-пандемията? Такова пренасочване? Ние никога нямаше да направим кооперация на екскурзоводите. БТС екскурзоводи се казва тази кооперация, както имаме и за аниматори, както направихме и АЕМОН, която е за възстановяване на изгорели хижи. Ако не беше пандемията. Фактически на нас ни подсказаха, бе, вижте, хората се сдружават, за да получават парички по места. И това само физически лица. Тук не влизат някакви други големи юридически субекти. Не става въпрос за пари. Ние с вас, двамата, ако отидеме сега да пееме на Витушка коледни песни, в една шапка ще получиме пари. Не, заповядайте, ще се получи, ще събереме пари и си ги разделиме. Тоест, хората казват, имайте инициатива, правете нещо, за да могат другите да ви дадат пари. Какво ви липсва? А мерките, които държавата от самото начало на пандемията казва, че предприема, средствата, които се отпускат, достигат ли наистина до бранша?
Имате ли представа колко от представителите в тази сфера, която най-силно пострада, не само в България и по света, са успели наистина да се възползват от мерките? Малко. Вижте, защо? Ще ви кажа защо. Защото аз мога да ви кажа точните числа и обемите, и това ги казва и министър Сачева. Проблема е в изключенията. Значи, ние ще дадем пари на тези, които са изрядни, които могат да подготвят документите, които имат наличния състав, които отговарят на А, Б и С в проекта, който се дава. Да, защото чуваме представители дори от ресторантьорите, които толкова много недоволстват. Те казват, ние не можем, не отговаряме просто. Еми, ето, значи, какви са изключенията? Регистриран съм през 2020. Аз съм с договор, който е по-кратък, защото в туризма е сезонен работен, към момента не е на работа. Или аз се самоосигурявам. Или аз имам някакъв друг проблем. Тоест, някакси ние не се обръщаме към тези изключения, които са много важни, защото това е малкият човек, който действително е в тежко състояние и който е изключен от системата. Дори големия човек, ако вие сте собственик на фирма, защото вие получавате някакви пари, но вие не се водите като работник в тази фирма, вие не можете да попаднете под мерките. Тоест управителите имате предвид. Управителите не могат да попаднат. Значи от една страна, опитвам се някакси да генерализираме щетите по своята същност, които те първа този бранш ще търпи. Освен, разбира се, нали, липсата на туристи, но както разбираме, за сега българите някакси успяваме по някакъв начин да компенсираме в някаква степен хотелерите. От какво естество ще се щетите от тук нататък? От духовно. Значи ние имаме сериозен общо взето психологически проблем с хората, които обезверени от това, което виждат, не знайки какво се случи с тях в бъдещето, притеснени от това, че имат кредити или имат отговорност към деца, към родители, ангажименти, които са поели. Това са здрави хора, но те са ударени в сърцето. И при нас това е големия проблем в момента. Как да стигнем до тези хора, и това много бързо трябва да стане, затова мерките, които обсъждаме, те не са генералните мерки. Те не са какви бяха проблемите. Те не кой какво ни докара до това трагично състояние. Но тук нещата е какви мерки да вземем незабавно след изборите с новото правителство, което и да е то, за да може да възстановим тази виталност в онези групи, онези категории, които в момента не ги забелязваме. Тоест, вие ще изисквате ли някакви специфични мерки Разбира от тук се. Нататък да Разбира бъдат се. Приети за Няма да бъде бизнес. Простено нито на сега управляващите, нито на следващите, ако те доведат до гибел икономически субекти, включително малки хора, които са забравени, изоставени, изолирани от ситуацията, която е в момента. Добре, изводите от зимния сезон те първо ще се правят. За летния обаче вече сигурно мислите, нали? Да. И какво мислите? Какво ще правите? Пълна какво готовност. Искате и предлагате? Ето казвам ви какво правим за летния сезон. За 2001 година програмите стартираха преди 5 месеца. По отношение на масовия туризъм, за който е най-големия въпрос дали ще съществува, самолетите са на линия. Германското правителство е платило само на една... Кой лети? Къде лети? Вижте, сега няма полети. Обаче вие питате каква е готовността и какво правиме. Значи, нашата готовност е 350 милиона са заделени точно за тези полети от Ангела Меркел. Те чакат, всичко е на стендбай. И това става въпрос за маса авиокомпании. Нещо повече, за пръв път на пазара е 2022 година. Ние не знаем какво ще стане, не сме гадатели, но ние сме в пълна бойна готовност. Тоест, в момента, в който правителствата на страните на Европейския съюз преценят, че мерките, които взимат с вакцинацията, мерките, които взимат с ограниченията и с локдауна в много страни, трябва да бъдат прекратени и това се очаква да стане към края на март, тогава ние сме в пълна готовност, защото България не е самостоятелна страна. Тя не е самостоятелна играч. Да, обаче вижте вече какво става. Разговори двустранни. Гърция и Израел, например. Да си говорят евентуално за вакцинирани техни граждани, да имат по-пряк достъп, по-лесен достъп до това. Вие в такава посока мислите ли? Това означава... Смятате ли, че бихте ли изискали, например, тип вакцинационен паспорт? Дори не. Да не се казва не, така. Ние няма да изискаме такова нещо. Ние хората, които работим в туризма, поне хората, с които работя аз, лично аз, никога няма да изискаме такова нещо. Ние трябва да осигуриме сигурност. Сигурността е дистанция, сигурността е маска и още една сигурност. Пак в Унибит, заедно с професор Денчев и професор Петева, миналата година направихме едно изследване, влиянието на студа върху коронавируса. И се оказа, че кризата, която беше през октомври и ноември, представя си 32% е влиянието на това, че не беше пуснато парното. И това сега ще се докаже при днешния студ, защото още до вечера, и утре вие ще видите хора, които кашлят, а на 24 февруари ние ще имаме удвояване на заболяванията. И не заради английски вирус, а заради това, че хората, днеска видях трима
души по къс ръкав и къси гащи на Шишман в София. Румен Драганов, директор на Института по оценки и анализи в туризма, който каза, че има устойчивост в този бранш, в тази критична ситуация. Благодаря ви. Връщаме се веднага след прекъсването. Останете с нас. Следващите ни събеседници са политическите наблюдатели Антони Гълбов и Първан Симеонов. Здравейте, господа! Здравейте! Сега обратното броене до кампанията, на официалния старт на кампанията вече започна. Ще видим ли нещо ново или този филм вече сме го гледали? Да видим след изборите дали ще видим нещо ново или този филм сме го гледали при Беров, при Орешарски или при Борисов. Така че след изборите ще е по-интересно. А каква кампания очаквате? Ние сме точно на 50 дни от изборния ден. Строго погледнато, това са 7 седмици. Много е интересно какво се опитват да кажат партиите, регистрирайки се. Тъй като имаме различни стратегии, имаме партии, които се регистрират самостоятелно. Лично на мен в тази ситуация по-коректно ми изглежда предизборното коалиране, защото това позволява гражданите да изберат. Всичко друго се случва при закрити врати. Когато влезете самостоятелно и трябва да преговаряте, вие затваряте вратата пред избирателите и се договаряте. Така че в условия, в които се намира партийната ни система в момента, за мен по-коректните са предизборните коалиции, въпреки че виждаме доста самостоятелни заявки. Казвате, интересен ви е знак, който дава всяка една при регистрацията. Е. Изненада ли ви хода на Марешки и на Валери Симеонов? Това малко коалицията на Валери Симеонов с воля е малко коалиция по неволя, защото просто няма как иначе евентуално да действат. Да наблюдаваме. Марешки на евроизборите имаше 70 хиляди гласа. Валери Симеонов имаше около 20. Сега, те, разбира се, евроизборите не са много добър тест за парламентарните избори, но от днешна гледна точка може да се намесят в доближаването до бариерата и да мечтаят ниската активност да направи така, че евентуално да я прехвърлят в това пространство. Между другото, отдавна изпъкващата сила е ВМРО. Те, ВМРО, така да се каже, изпиха силата на Атака първо, после на НФСБ, лека по лека вътре в коалицията, така че във вътрешно нишовата борба ВМРО изпъква. Те на евроизборите имаха 140 хиляди глас. Ако ги повторят сега, е твърде възможно да са в парламента. Защото бариерата може да е малко по-ниска. Като че ли големия проблем започна с обявяването на ВМРО, че ще излезе самостоятелно. Всъщност всички тези политически формации по някакъв начин биват изтегляни периферии от техни избиратели от ИТН на Слави Трифонов. Така че в това отношение е трудно да се прецени. Отново казвам, за мен по-честната позиция е коалиция в предизборен формат. За да е ясно гражданите, гласувайки всъщност за какъв елемент на бъдещия парламент гласуват. Към кого обаче хората според вас ще са по-любопитни в тази кампания, в тези избори? Към новите играчи или към старите? Независимо в каква конфигурация се явяват. Нека да си го представим като разговор. За да бъде предизвикано любопитството на хората, някой трябва да се обърне към тях. Аз за сега виждам... Не. За сега политическите партии говорят помежду си. Дали през декларации, дали през опити за скандал. Но аз не виждам смислен опит да бъде започнен разговор с избирателите. Хората за сега не мислят за избори все още. Макар, че сме на 50 дни от изборния ден. Те чакат да бъдат заговорени, казано на всекидневен език. Някой да им каже не само колко лош е другия, а някой да им каже какво точно ще се случи благодарение на това. Само да довърша. Това, което казват партиите в момента, е как биха управлявали, ако бяха ГЕРБ. Всеки партиен лидер казва как би управлявал, ако беше Бойко Борисов. Хората искат да разберат кой как би ги представлявал, а не как си представя, че би управлявал. Не говорим за представителство. Говорим единствено, имаме на терена само авторитарни заявки за едно централизирано управление с друга партия. Тоест представят себе си през критиката за ГЕРБ, така ли? Да. Казвайки, дайте ми властта, гласувайте за мене, за да управлявам,
а не за да ви представлявам. Съгласен ли сте, господин Симеонов? Има такова нещо, има такова нещо. Аз затова и си мисля малко по-различно. Мисля си, че на този фонд точно самостоятелните заявки се оценяват по-високо. Яснотата. Понеже избирателят е много уморен от игра, от гъвкавост, от това кой с кого ще се коалира, кой с кого няма да се коалира. Между другото, сега е много забавно, всеки декларира, аз няма с този. Човек може да направи някакъв пъзел, нали, кой с кого няма да се коалира. И на този фон простичките заявки се харчат добре. Заявката на президента, заявката на ВМРО, заявката на Слави Трифонов, който също каза, аз никога няма се коалирам в началото и после няма да работя с тия от парламента. Винаги, когато има яснота, позицията е печеливша. И така е честно, както каза и господин Гълков, да се сега, заяви преди началото. Ще ви дам пример с лятото. Значи, лятото Борисов се чуди дали да си слиза след протестите или да не слиза и това само разгаряше протестите. А господин Гешев каза, няма да подавам оставка и протестите пред господин Гешев приключиха. Ако си спомнете, цяло лято те бяха само пред Борисов. Споменаваш се, Гешев на пътя му. По-чистото и понякога по-ефективното е, кажеш, аз качам. Аз правя това. Е, президента, добре, ако забелязва, той каза, аз да. Скачам. Сега ли му беше момента да каже, аз качам и като го направи всъщност, как да кажа, беляза ли по някакъв начин кампанията, заложи ли мина и на кого? Да, ние сме, така да се каже, в президентска кампания вече. Парламентарните избори ще бъдат нулев тур на президентските. Всички се съобразяват с президентските избори. Сега на кого е заложил мина, да видим. Малко е, как да кажа, малко се опита да сключи споразумение с редовия БСПАР през главата на шефа на редовия БСПАР, Нинова. И така в лявото ще се формират някакси два центъра. Един около госпожа Нинова и един около господин Румен Радев. Т.е. тези, които побързаха и ще подкрепят господин Радев и тези, които се бавят. В този смисъл подкрепата за БСП сега на парламентарния вод, доколко ще зависи от отношението, което ще проявят към Радев? Ами тя ще зависи, по-тежко ще за БСП после, ако загуби евентуално парламентарните избори, защото ще бъде много трудно да обясниш, че сега някак си и с Радев трябва да се скараме. Нали, малко е трудно, това вече трудно ще го разбере, да дойде БСП, не скарахме с той обаче. Но по друга страна, БСП в момента прилага много интересна тактика. Ако забелязвате, те заговориха позитивни неща. Това е ново. В последните няколко изборни кампании, те да спечелят и това мобилизира техните опоненти. Тоест някакви хора се плашат от перспективата БСП да спечели, мобилизират се, гласуват за ГЕРБ. По сполучливото определение на Живко Георгиев, БСП загуби някои от последните избори, когато стана ясно, че може да вземе и да ги спечели. Тогава едни хора просто се мобилизират насреща. Сега БСП е много хитро. Имам чувство, че малко се снишава, намалили са резките движения, не борят кой знае колко ГЕРБ, както се вижда, не скачат кой знае колко и срещу ДПС. И говорят някакви позитивни неща. Аз чувам, Нинова казва, бе, спрете с глупостите, дайте ми какво правим в енергетиката, или спрете с глупостите, дайте ми какво правим с образование. Така че БСП, когато най-малко изглежда, че може да спечели, може пък да вземе да поднесе някаква изненада. Да видим. Трудно, но може. Вие какво виждате, господин Гълов, на полето на БСП с този ход на президента? Господин Радев прави паралелна кампания. Той е започнал миналата година. Той е в паралелна кампания, която има за цел да повлияе върху кампанията за парламентарните избори, защото неговите избори зависят от изхода от парламентарните. Господин Радев се срещна в този спектакъл за консултации, се срещна с една група хора, група граждани, които тогава бяха при него, именно в качеството си на група граждани. Едно трио и една госпожа. Които в момента се заявиха като президентска партия. Използвайки подсказания от господин Радев призив мутри вън. Хубавото в тази ситуация, която сама по себе си е атипична, е, че Централната избирателна комисия реши все пак да приеме това име. Това е легитимация през президента, това ли? Точно това. Сега, големия въпрос е, разбира се, останалите групи от протестиращи, до каква степен разпознават тази президентска партия и до каква степен смятат, че тя би представлявала господин Радев. Сам по себе си проблема с господин Радев е в това, че той стои прекалено дълго извън президентската институция. Това обаче откъде според вас би взело гласове? От... Ще разпилее гласове. Ще разпилее гласове. Ще разпилее. От БСП или гледаме към онези гласове, които принадлежат на хората, които над 60% протестите имаха подкрепа. От тях ще рони, от БСП ще рони? Практически тук имаме
особена ситуация, тъй като трите ни възраждания. Ние имаме АБВ, Възраждане на Отечеството и Само Възраждане. Да не забравяме, че АБВ означава Алтернатива за българско възраждане. Трите възраждания, които са подчертано с геополитически проект, се явяват самостоятелно. Така че отново се връщам на това. Това разпръскване ще бъде представително. Българското общество е фрагментирано. Ние ще произведем фрагментиран парламент. Интересното в тази ситуация е, че за първи път между 1 и 4% в буфера ще имаме повече партии. Партии, които ще разчитат да преминат 1%, за да могат да се стабилизират и да изчакат следващи парламентарни избори, очаквайки скорошни парламентарни избори. Това е тактиката, която чета. Големия въпрос е, че е много вероятно това да не се случи. Кое да не се случи? Да има скорошни нови парламентарни избори? Вие Част смятате, от че... хората около господин Радев се надяват точно на това. Надяват се, че следващото Народно събрание няма да успее да излъчи мнозинство, ще излезем на избори много близо до президентските и тези избори ще бъдат организирани от мечтаното от господин Радев служебно правителство. Но досегашният ни опит показва, че веднъж влезли в парламента, политическите партии започват да харесват това, което са направили. Или онази фраза, ами хората така, гласоподавателите така точно ни така, наредиха. Точно така. Това е положението, нали? Да, напълно се съгласявам с този анализ. Част от самостоятелните заявки на малките играчи се състоят точно в това. Първо да вземат субсидия, защото нали, ако са под 2, по 3 няма субсидия, ако останеш под чертата. И второ, те смятат, че този мандат ще е кратък и просто се нареждат за следващия. Нека да видим. Продължим тази мисъл, за която започна всъщност господин Гълбов. Но после ще ви попитам и за кондицията, която ГЕРБ и битката, която ще трябва да води. Защото вие казахте, господа, кой с кого няма да се коалира в момента модерния рефрен. А това, което сега казвате и двамата, е, че след изборите ще има кой с кого ще се коалира. Нали? Тогава ще бъде. Но при закрити врати. При закрити врати, което е нечестно към гласоподавателя. Граждани. Кой с кого? Хайде да довършим тази мисъл. Нека да започнем с ГЕРБ. ГЕРБ за първи път на парламентарни избори излиза в коалиция. Опит... Това знак за какво е? Аз вчера това попитах. Опита, Диков, им, но... опита им от европейските и от местните избори не беше лек. В смисъл, че тая партия, която дълго време изграждаше самостоятелно кампаниите си, но въпреки, че този опит не беше лек, за европейските избори те успяха да привлекат около себе си доста по-широка периферия. Но това е опит да крадат от десните гласове, да ги разсейват още повече ли? Не, по-скоро според мен да стъпят по-стабилно, тъй като големия проблем на ГЕРБ, както и на БСП и на ДПС, е партньор. С кого? Връщам се към въпроса. С кого? Защото, ако да кажем, решението на НФСБ и на Воля да се явят заедно, увеличи шансовете им да влязат в следващ състав на парламента, това е потенциален партньор. Така че ГЕРБ в известен смисъл, вместо да си отглежда партньор, по-добре да стъпи по-нашироко. Разбира се, големия проблем е за самото дясноцентристско пространство, в което аз очаквам протестен десен вод. Господин Смянов. Това президентската заявка е интересна, защото тя ги консолидира пак опозициите. Тя напомни, че тия опозиции само допреди няколко месеца бяха заедно, рамо до рамо. Защото междувременно всички тия опозиции, като че ли забравиха как бяха рамо до рамо, почнаха да се самоизяждат. Нали, през 2 часа чуваме съобщения как аз няма да дойда на вашите консултации за честни избори, аз пък ще отида на другите консултации за честни избори, а третите консултации за честни избори тъкат на 4-то място. Въобще линия това е малко смешно, но какво да се прави? Аз чак не мога да повярвам как такива азбучни грешки се правят. Всъщност, като сега дума за пилеене на гласове, това, което пилее до някъде опозиционните гласове, е Слави Трифонов в момента, защото това може да е една от причините БСП да загуби тези избори. Значи, наличието на Слави Трифонов като трета опция не позволява БСП да монополизира и да канализира някакъв протестен и наказателен вод във вид на примерно 100 000 протестна добавка гласове. А БСП, ако не може да го направи това и има вътрешните проблеми, които има, е по-логично да очакваме от днешна гледна точка ГЕРБ да спечели изборите. Просто това ГЕРБ има един много сериозен съюзник и той, с извинение, се нарича коронавирус. Ако е голям коронавируса,
безпарите ще се изплашат, няма да отидат да гласуват. ГЕРБ ще бие с повече. Ако е малък коронавируса, ГЕРБ ще ни разкаже как са го победили коронавируса. Но във всеки случай от сутрин до вечер заливат ефира с лекари и слушаме само за коронавирус, с извинение. И то друго май нямаме в живота. Ами не е така. Значи това е провластова позиция. Ако се говори само за коронавирус, това е чудесно за властта. Между другото, ползвам повода да кажа, носете си маските, спазвайте мерките и се вакцинирайте, но политическата употреба на коронавирус е опасна работа. Господин Гълъбов. Последната реплика. Ниска избирателна активност няма да имаме заради санитарния риск, заради липсата на залог. Също. Хората не виждат в момента критичен избор, който да ги мотивира да излязат. За сега ми се струва, че опасението от вируса не е определящия фактор за по-скоро очакваната ниска избирателна. Останах още много въпроси, които да говорим, включително и за съдбата, гледната точка на съдбата, според която Ахмед Доган няма да се връща в политиката и ролята на ДПС, но за съжаление времето ролята ни стече. Ролята на ДПС ще е силна този път, струва се. Искат властта, ще я получат? Не знам дали ще получат, но ще имат основания да искат, защото гледам, че са стоплили санкара, което означава, че ще се бият вече само на вътрешните си фронта. Много любопитни въпроси. От тях ще зависи и структурирането на следващото управляващо мнозинство. Много ви благодаря за този коментар. Така се разделяме. Довиждане. Приятна вечер.